Това ден продължава, уважаеми зрители, и стартираме политическите ни разговори. Първи пред камерата ни в кулоарите е Станислав Балабанов от Има такъв народ. Здравейте, господин Балабанов. Здравейте, Лора, добър ден. Ще ви помоля с ваша и с така моя участие да направим блиц разговор, защото много разговори ни предстоят от кулоарите. Такива са правилата и за всички останали участници. Бързо ви питам за това каква е позицията на Има такъв народ по отношение на президентското вето за промените в закона за адвокатурата. За. Защо? Защото всъщност за пореден път се наруши правилника на Народното събрание. И ще ви дам само един пример. В началото на дискусиите по отношение на този законопроект беше направена работна група. Същите, почти същите съображения, които чак сега изрази президента, ние от Има такъв народ ги изразихме още по време на работната група. С всичките недостатъци на този законопроект появяваха се съмнения за лобистки точки в този законопроект и прочие. Разбира се, моите колеги тогава в правна комисия направиха всичко възможно по темата. Тогава обаче отново имаше недоволство от страна на адвокатската колегия, която много бързо искаше това да се случи. Сега вече по-късно, като гледам, че техният защитник в парламента се казва Делян Пеевски, още по-силно се убеждавам, че по-скоро ветото на президента е аргументирано и ние ще го подкрепим. Кои са тези лобистки действия? И споменахте Делян Пеевски, който всъщност защитава тези промени, които вече са извършени, е против ветото на президента. Виждате ли политическа цел? Ако да, каква е тя? Опитвам се да разбера това нещо. Това е предмет, разбира се, на много време като дискусия и на задълбочен анализ. Казвам само, че една от основните причини е, че за пореден път се наруши правилника за организация и дейност на Народното събрание. Не можем повече като законотворци да си позволяваме да се нарушават правилата на институция като парламент, дори на Конституция. Сега, не че е прецедент, те многократно се нарушиха, но виждаме какви са последствията. Такива неща трябва да се случват наистина след необходимо обществено обсъждане, задълбочени разговори, анализи, достатъчно срокове между първо и второ четене, за да има полза и да има полза към самото общество. А не да се използват политически. Когато излезе Делян Пеевски и ви говори, че нещо трябва да се случи веднага, веднага косвено изкача въпроса, що пък Делян Пеевски му си иска да се случи веднага. Така че в зала ние по-скоро ще подкрепим ветото на президента. Застрашени ли са според вас гаранциите за справедлив съдебен процес и изобщо гаранциите на правото? Те, наблюдавайки поведението на по конституция независими институции, които са част от съдебната власт, която трябва да е независима, редица примери мога да изброя, които доказаха, че всъщност отдавна тази власт не е толкова независима, а напротив е зависима политически. Изобщо с последните решения, които давам ви за пример вас, как действаше по време на регистрацията политическите партии. Така че много се надявам това да послужи за пример на обществото и когато след поредните избори българското общество се опита, а според мен ще се опита да пренареди политическия пъзел, има ли възможност и дълъг период на работа на следващото Народно събрание, тия неща трябва да им обърнем внимание и трябва да ги поправим задължително. Добре, Има такъв народ, ще подкрепи президентското вето, уважаеми зрители. Малко по-късно ще видим нагласите на останалите в политически формации. Господин Балабанов, застрашени ли са обаче гаранциите на правото и справедливия съдебен процес по отношение на тази процедура за избор на нов главен прокурор, която е стартирала? Вече могат да се предоставят кандидатури. Няма все още такива сложени на масата на Висшия съдебен съвет. Вашето мнение и защо не предприехте възможността да стопирате тази процедура депутатите? Не е само персонално към вас. Вижте, доколкото съм запознат, не разбира се изцяло в детайли, но колкото и да не ни се иска като общество, законът е такъв какъвто е и те имат правото на такава процедура по закон. Вижте колко е извъртено. Тя е законна. Факт е това. Тя е законна, да. И това, което всъщност е отвратително по този казус е, че докато Има такъв народ беше носител на третия мандат, разговорите, които водихме пред вас по телевизията с представители, и то тук специално на ППДБ по темата, защото това е тяхна тема, флагман и така нататък, целият този процес за антикорупционна реформа, срокове, разбира се, той прокурор е част от всичко това. Ние сложихме на масата този казус и предложихме възможността да има кабинет извън ГЕРБ и ДПС. Имаше определено и мнозинство по темата в последния момент.
Кирил Петков избра да ходи на избори. Ако имаше редовно правителство, тогава вече с легитимно избрано редовно правителство в сегашния парламент, ние щяхме да направим процедурата прозрачна. Висшия съдебен съвет щеше да изглежда по различен начин и респективно избора за главен прокурор. Разбрах ви. Обаче, вие все още като народни представители можете да съберете 48 подписа. Говоря го това от един месец след като имахме разговори с конституционалисти и да стопирате процедурата, докато Конституционният съд се произнесе. Е ли наистина легитимно Висшия съдебен съвет с членове си изтекал мандат да проведе такава процедура? Защо не се стигна до такова обединяване по темата от всички формации? Защото разбира се, че не всички парламентарни групи разполагат с 48 подписа. Защото отново вероятно щяхме да изпаднем в противоконституционен казус. Т.е. в парламента да наруши правилата по отношение на този казус. Разбирате ли какъв е парадокса? И в случая редица тук юристи, тъй като аз разбира се не съм юрист по темата, а може би и за това не търсят това мнозинство, защото отново вкарваме правна неразбория по казуса, а трябва наистина новите членове на Висшия съдебен съвет, респективно новия главен прокурор, когато и да се случи това, да бъде легитимно избран по възможност от легитимно мнозинство, което участва в легитимно редовно правителство. Защото след 48 часа пред 51-я парламент приключва. Господин Балабанов, последен въпрос на финала сме. Разбира се, че ми се иска да продължа този разговор. Да, много бързо, Лора. Аз искам да си говорим как свободно. Много бързо минаваме по темите. Нямаме време за важните давате, неща. Винаги ми давате пример с вашия телевизионен опит. Ето сега ви връщам топката с аргумент, че има телевизионно време и формати. Днес е изключително напечено от куларите и всички разполагате с едно конкретно време. Така че, истината има винаги нужда. Истината винаги има нужда от достатъчно време. Така е, така е. А сега, последния ми въпрос. Посочете ми три основни приоритета, които ще бъдат част от предизборната кампания, защото е ясно, че няма да ми отговорите на въпроса с кого ще се коалирате. Имах такъв буквално пряк спор с Тошко Йорданов миналата седмица или по-миналата, но приоритетите ви, поне три основни ми посочете, вероятно са повече, които ще разкажете на вашите избиратели, но три. Има такъв народ и първо е готова да управлява страната, тъй като ние демонстрирахме експертизата си и приоритетите, зад които застанахме в седмицата, в която водихме разговори за третия мандат. Всички политически партии се съгласиха и бяха готови да подкрепят всичките ни предложения и по отношение на антикорупционно законодателство. Да не изброявам тенденциозните неща в медиите. Шенген, еврозона, план за възстановяване устойчивост, между другото закона за закрила на детето, който утре ще се случи като първа точка в днешното гласуване. Редица законопроектите ни поставени, които могат да изкарат буквално България от блатото в определен срок с конкретно време. Но вече логичният ви последваш ваш въпрос с кого? Това е косвено към 6 милиона и половина български избиратели, които имат исторически шанс да изберат на чия страна застават. На страната на разпада или на страната на разума, на която ние стоим в този 50-ти парламент. Благодаря ви, господин Балабанов, за този разговор. Продължаваме напред с останалите ни гости, уважаеми зрители. Струва ми се, това не е само към господин Балабанов, а изобщо към народните представители, които ще влязат отново в битката, в надпреварата за вашия глас, уважаеми зрители, че освен заявките и така пъстрата, ярка, привличаща предизборна сергия, е хубаво да виждаме и действия. За съжаление, към момента не сме мръднали особено в посоката на правораздавателната реформа, антикорупционните закони, плана за възстановяване и устойчивост, който сега пък желаят така част от политическите формации в 50-тия парламент да се предоговаря. Експерти казват, че това е почти невъзможно да се случи. И все така България има едни усвоения, ако не се лъжа, около 6%, или иначе казвам 94% неусвоени средства, които би следвало да се полагат на България по този план за възстановяване и устойчивост. Прехвърляме се за буквално секунди, уважаеми зрители, да видим каква е атмосферата в пленарната